Тази седмица в рубриката ни Африка в развитие предстои, разбира се, с редовния ни коментатор Румяна Дечева, експерт по международно и политическо развитие, да коментираме ключов въпрос за континента, а именно 37-та редовна среща на Африканския съюз, която беше открита в събота, с призив за увеличаване на усилията за подобряване състоянието на образованието. Самата тема всъщност на това събитие е изключително интересна и сега ще я обсъдим заедно. Здравей, добре дошла отново при нас. Много благодаря за поканата. Да започнем с теб наистина от един разбор на темата на самото събитие. Тази година то е доста интересно, разнообразно. Образоване на африканци, подходящи за 21 век, изграждане на стабилни образователни системи за увеличаване на достъп до приобщаващото през целия живот и съответстващо на нуждите на обучение в Африка. Едно много дълго, широко обхватно посвещение на наистина проблемите, които в момента наблюдаваме в Африка. Как да го тълкуваме? Всъщност това изключително дълго мото, като за една година, показва големите проблеми и много трудният път за решаването им, който могат да начертаят африканските страни. И всъщност невъзможността за приемане на единна позиция по основните въпроси, които бяха разисквани на тази среща, и виждането, осъзнаването на централната роля на доброто образование, приобщаващо образование, отговарящо на нуждите, но в същото време образование, което не се предлага само в формалното образование, в официалното, за малки деца до 14, 15, 16 години, а обучение през целия живот, като начин да се решат тези огромни проблеми в Африка, пред които континентът е изправен. И може би също да отворим малко друга централна точка. Практически това решение за тази много така централна тема идва след анализ на първото десетилетие на амбициозния план на Африканския съюз до визия 2063 година, в който излизат основни приоритети. Мир и сигурност. Африка за тези 10 години, въпреки някои видими успехи, не стана център на повече мир и сигурност, а обратно през последните няколко години и в резултат на негативното влияние на затварянето и на пандемията от COVID и за голямото генерираното от тази пандемия недоволство и недоверие в управлението на страните. Всъщност сигурността и мира са най-централната тема за Африканския съюз. Следваща такава голяма тема, която ги обединява като потърпевши, но не толкова като решение за общо действие, е промяната на климата. Африка, повече от която и да било друга част на света, понася много по-тежки поражения от изменението на климата по две причини. Първо, защото има най-голям прираст на населението. Това е най-бързо нарастващото население в света. А от друга страна, Сахара, огромната пустиня от изток до запад на континента, навлиза с много бързи темпове в Сахел, което е трета тема, много болезнена за Африка, разпада на групата G5 за Сахел, с огромно международно сътрудничество, помощ от многостранни партньори, като Организацията на Обединените нации, всичките програми и фондове, Европейския съюз. И не на последно място, нуждата на Африка и борбата на африканските страни за по-централна роля в международните отношения, защото на Африка от всички континенти се гледа от високо, с пренебрежение. И не на последно място, видимата неспособност на африканските страни сами да се справят с финансовите проблеми, свръх задлъжнялостта на по-голяма част от икономиките,
както и неуспешното икономическо управление като цяло в страните. Тоест, тези огромни проблеми, които вървят от А до Я на проблемите, които останалата част на човечеството изпитва, се свеждат и до това, че Африка няма подобаващо, приобщаващо образование, което да подготвя тези хора за собствения им живот. Каква беше заявката именно сега с това толкова всеобхватно мото на срещата, с този призив за мир, справедливост на континента? Означава ли това, че Африка започва да озрява за това да поема контрола над собствените си ресурси, развитие, икономика? Това е голямата цел. Тя е някъде залегнала във визия 2063, но всъщност много малка част от това, нали, имайки предвид, че едно десетилетие мина, остават 4, това десетилетие не показва достатъчно солидни стъпки именно в тази посока. Както отбеляза, на председателстващия Африканския съюз президента на Коморос Зали Асумани да направи един преглед и отчет на направеното през първото десетилетие. И той много често в отчета си казваше, да, имаме някои успехи, но по-скоро показваше по-нататък какви са предизвикателствата. И на него все пак, като президент на малка островна държава, му беше много по-леко да постави тези огромни предизвикателства пред този огромен континент, в който Европейския съюз като територия се нанася многократно, както и ресурс, основен за нашите индустрии. Но много по-тежка е задачата на встъпилия в ролята на председателстващ Африканския съюз президент на Мавритания шейх Гасуани, който представляващ Мавритания, страна през която минава голяма част от трафика на хора, на наркотици за Европа и на други нелегални субстанции, в това се включва и оръжие. Този президент, който встъпва в ролята си, който освен всичко останало, онези традиционни предизвикателства, които страната му има, огромна територия, малко население. Миналата година с вас в предаване обсъждахме и опитите на Мавритания да разнообрази партньорството си, защото след много години партньорство с много страни, много малко от тези партньорства се довели до сериозно подобрение. Те в един момент се обърнаха и за военна помощ към Русия. Нали, те имат договори с други страни, но те разширяват така терена за сътрудничество, за да имат колкото може повече партньори, като пък тези нови партньорства водят до едни допълнителни напрежения. И тук има два важни момента. Първо, разпада на групата на 5-те страни за Сахел, които покриваха от западния бряг на Сахара до Судан, който беше сравнително мирен, с вътрешни проблеми, слаба демокрация, но мирен район, който вече не е мирен. И след изтеглянето от тази група на 5-те страни на първите три, Мали през 2022 година, последвано след военните преврати от Буркина Фасо и от Нигер, практически тази група се саморазпадна и беше и се падна ролята на Мавритания да обяви окончателното закриване на групата, при което оставя тази територия Мавритания, Мали, Буркина Фасо, Нигер и Чад отворена и без защита, без договор за защита от екстремистските движения, които имат бази. Това всичко с климатичните изменения, с неспособността на хората да произведат храната си, с натиска на новото население, което влиза с нуждите си и с претенциите си за нормален, достоен човешки живот, всъщност е много тежката задача пред това председателство на Мавритания за тази година.
и ние много често ще се връщаме към онова, което Африка би могла да направи наистина, защото за една година нито една страна не може да се справи. Ето, например, малък паралел в скоби. Преди два дни излезе резултата за най-високата неграмотност по общини в страната ни. Ние, развита европейска страна, с целия потенциал на една демократична система, колкото и да сме недоволни и то с право от институциите и с функционирането им на места, но ние с нашия потенциал, ние за една година не бихме могли да се справим с една 10% неграмотност в население между 15 и 25 години. А Африка има много по-големи проценти на много езици и огромно по обем население в една необозримо голяма територия. И всъщност тези добри намерения трябва да бъдат подкрепени от нас като Европейски съюз, като общност, която има капацитета да бъде сериозен партньор на тези страни. Именно да, къде е ролята на Европа и изобщо на големите сили в това отношение за ролята на това образование, за просперитета в тази сфера. Много хубав пример дадохте с това колко голям брой хора се нуждаят наистина от полагане на тези основи като за начало, а защо не и усъвършенстване за в бъдеще? Европа е основен партньор. А най-големият договор за партньорство, за развитие, не само за хуманитарна помощ, между африканските страни и с Европейския съюз. Никой друг никога не е предлагал по-всеобхватна помощ. Но тук има едно много възлово решение, което и нашия съюз трябва да направи, а и самите африкански страни. Бившият източен фланг на Европейския съюз, така наречените в миналото социалистически страни, имат една история, дълга история в Африка, в подкрепа на техните национално-освободителни войни и в тяхното развитие. Огромната част, най-големият брой образовани с европейско образование в Африка са от бившите социалистически страни, включително и България. Голяма част от социалните системи на Африка са изградени с помощ на нашите страни. И тук за мен е напълно неразбираемо отказа на тези страни от едно продължаващо партньорство. На няколко пъти сме коментирали опита на Чехия и на Унгария, някои успехи техни много големи в съвременното развитие на Африка, но като цяло ние някак си се отдръпнахме, вглъбихме се в собствените си проблеми и не виждаме Африка като един огромен потенциал за развитие и на нашите икономики, и на нашите социални системи. Тоест, ние като Европейски съюз, ако направим един анализ, кои са страните с по-добри шансове да бъдат приети като равностойни партньори, видимо е, че нашите страни имат централно място. Видимо е също, че ние имаме много добри, не само компетенции, но ние имаме вече база, институционална памет в сътрудничеството с онези страни. И тези милиарди, мисля, че в последния договор беше 154 милиарда, възможно е с 1-2 милиарда да съм некоректна, но тези огромни милиарди, които са предназначени за това развитие в Африка, ние бихме могли да бъдем много качествени, надежни и така с принос за световното развитие партньори, особено в момент, в който нестабилността в Сахел ще се отрази на невиждан до момента мигрантски натиск към Европа, натиск, за който ние като континент, като политическа система на Европейския съюз, не сме напълно подготвени. Това са наистина ключови въпроси, но времето започва да ни притиска. Няма как да не обърнем и внимание всъщност какво ще означава
цялата тази амбиция за най-голямата икономика всъщност на континента, където също е едно рисково поле. Вие как смятате? Две големи страни в Африка отдавна заявяват претенция за по-сериозно място в голямото международно политическо представителство. Това са двете големи икономики на Република Южна Африка, на първо място, които чакат избори, които минават и изживяват техните стресове, и тази на Нигерия, която също е икономика в най-силната икономика не само в Западна Африка, но и така много добре интегрирана с икономиките на западните страни. Тези две икономики живяват по различен начин своите кризи. Те имат крачки напред, крачки в страни, понякога и крачки назад, но и за тях, и за големите, и за малките икономики е много важно този мир и стабилност на континента. Задължителното преминаване през едно образование, но не като едногодишен план, а на мен много би ми се искало да го видя като изтеглено като 10-годишен план за това десетилетие, което започна с срещата в края на седмицата, за да може с една по-планирана активност от страна на на всички партньори, ние да бъдем по-ефективни. Защото няма как да има силни икономики при много бедни хора. Ние виждаме Боко Харам как се отразява на Нигерия и другите набези на терористични организации. Очакваме сега след пълния разпад на Г5 да има повече даже проблеми за големите икономики. Конго, всеки път, когато спомена Демократична република Конго, която е терен на втората най-голяма екосистема, важна за цялата земя на река Конго, няма как да не споменем, че всеки един наш мобилен телефон, телевизор носи минерали от Конго, много често добивани с детски робски труд. Това няма как да бъде основание за устойчива икономика. А Конго наистина се бори от години да има по-предвидимо и по-устойчиво развитие. Но всички големи проекти на Китай, на щатите, на Европейския съюз се стремат леко да заобиколят и да влизат в Конго с възможно най-малко навлизане в територията, а минавайки през съседните страни, което само по себе си не е устойчиво също развитие. Тоест, ние можем да видим силно развитие, а при едно добро обединение на африканските страни около някои политически и икономически цели в продължение на успехите, нали, все пак да кажем, че Африканския съюз има успехи, приемането в G20, зоната, решаването Африка да стане една зона континентална на свободна търговия, която преди това имаше много проблеми, и нелегална търговия, и за износ, и нелегални мини от една страна в друга поради огромните територия на африканските страни и трудността на всяка една централизирана власт да покрие всичко това. Тоест, големите икономики имат нужда от стабилност, а стабилността има нужда от образование. И ние с вас вероятно дълго време ще говорим за Африка като център на нужда от нашето участие, европейско участие в тяхното образование и икономическо развитие. Две основополагащи сфери, които са сякаш взаимосвързани, и да се надяваме следващото десетилетие всъщност да бъде обвързано с повече положителни резултати от страна на Африканския съюз. Наистина предизвикателствата са много и, както казахте, ще продължаваме да ги обсъждаме, ще продължава да са в фокуса на нашата рубрика. Много благодаря за днешното участие. Благодаря за поканата.